Специално за тържественото грейване на елхата, децата от училище Христо Смирненски в квартала бяха подготвили песни и стихчета, посветени на коледна тематика. Датата за събитието не е избрана случайно, а от кметството преценили, че петък 13 може да бъде не само фатален, но и да донесе късмет. Независимо от това, че миналата година или предните години имахме елхи, които получавахме от община Русе, за първа година тази елха ще бъде светната. Това дравче ние го отглеждаме вече 10 години тук от откриването на кметството и за първи път ще грей на коледната звезда на него. Веднага след като лампичките на коледната елха светнаха, децата от театралната група към читалището представиха специално подготвен спектакъл. Около 1700 са жителите на квартала. На тях и на всички русенци от кметството в Долапите пожелаха здраве, мир и благоденствие през следващата година.